Окуражават жените с всякакви форми, без значение как изглеждат, да не се притесняват и дори се така правят някакви опити да се наложи и това да е мода. И особено в Испания има една такава кампания. В смисъл, дори да си пищен, 5 жени са изобразени на плакат. Всички са Рубенсов тип, да, така да кажа, но привлекателни, интересни. Включително има една жена, която току-що е претърпяла мастектомия. И даже в Испания окуражават и мъжете, и спрямо мъжете да има подобен апел. Тоест да не се мисли, че всички мъже трябва да изглеждат така, сякаш са прекарали цяла година в фитнеса, че имат не знам си колко там плочки. Колко плочки най-много може да има мъже? Мисля, че аз 6 най-много съм виждал. 6, 8, не знам. 8 плочки. Златан Ибрахимович има 8. Да. Не, искам да кажа, че наистина, тъй като нали говорим за толерантност към какво ли не, ми трябва да бъдем толерантни и все пак и към физическия вид. Не, че човек не бива да се стреми да изглежда добре, аз окуражавам това и за мъже, и за жени, но примерно има даже и хора, които поради някакви причини са по-пълни или не чак толкова перфектни и някаква стигма, така продължава. Права си, Криси, да трябва да има толерантност към по-пълничките хора, обаче в същото време забелязвам, че има и нападки към тези, които спортуват повече, защото едва ли не с насмешка, ти прекарваш прекалено много време в фитнеса, почва да го свързва с вас нисък интелект, което едното няма нищо общо с другото. Но за съжаление, социалните мрежи направиха така, че красотата за нас вече означава, всичките изглеждаме по абсолютно един и същ начин. Поради тази причина, много мъже не могат да си открият приятелките на плажа, объркват се, защото те изключително много си приличат. Той мъжа не иска да изневери, просто съседното момиче прилича на твоето. И сега искам да ви разкажа една тъпа и неприятна история в тази насока. Знаете, че това лято големият хит сред сериалите е Stranger Things. Последният сезон изби рейтингите в Netflix. И една от звездите, Наталия Дайер, която изигра Нанси Уилър, смелото момиче, което там стреляше векна с една пушка, ще гледате, ако още не сте видели, уважаеми зрители. Та тя беше атакувана от един пластичен хирург, Миранда Уилсън се казва тази въпросна дама, която си позволи да даде акъл на Наталия, как може да изглежда по-добре, без този акъл да бъде изобщо поискан. Тя е записала едно видео, в което казва, че според нея актриса се нуждае от филър в брадичката, повдигане на веждите, ботокс, малко хиалурон в устните, за да може, нали, да заприлича малко на човек по нейните критерии. Като накрая ето се е позволила да вдясно да публикува и кадъра как ще изглежда финалната версия на Наталия. Вълна от критики, най-вече от фенове на сериала към въпросният пластичен хирург и напълно оправдани според мен, защото това е едно младо, красиво, успешно момиче. Ти от нищо да си позволяваш да го обиждаш. Аз смятам, че всякакъв коментар по отношение на външен вид на някой човек е крайно неуместен, защото ти се раждаш такъв какъвто си. Плюс това, да, няма как да го промениш. И смятам, че това е то хейт напълно излишен. Аз лично, разбира се, мисля, че всеки от нас по някакъв начин е бил засегнат с такъв коментар, но, например, на мен много чести, дори между другото ми пращат снимки, как съм щела да изглеждам с дълга коса, как ще изглеждам с по-чип нос. Най-големият бум скоро беше как ще изглеждам с силикон в гърдите. И това ме аз ти го пратих обаче. Това беше друго. Аз виж колко деликатно не казвам кой е Жоре, ти само се... На лични съобщения, да, което е абсурдно ти да по някакъв начин да искаш да променяш някой. Леко връщайки се към Джуджи, бих казал, че ако Джуджи беше сега в момента на маста, тя ще каже, аз няма как да изглеждам по-добре. Да, но ще да го кажа. Тук това е на мен прави друго така неприятно впечатление, изкривената психика на тази болна пластична хирурга. Точно, това е фокуса. Разбираш ли, да, хората сме различни. Хората са понякак... Защо тя иска всичките да ги уеднакви? Бърдичките ще направи така. Освен това, има и нещо друго. Това е актриса. Тя трябва да изглежда така, защото малко или много, евентуално, може би, не се знае. Не всички го претърпяваме по някакъв начин, но често се случва актьора да претърпи жестоки физически деформации за роли. Ето, например... Ма, ти си казвал много пъти, да. Да, и то сега от поредното доказателство. Усещате се за това прекрасен Брендан Фрейзър, който впечатляваше жестоко с тялото си в Джордж от джунглата. Ето го, вижте го, аз лично го помня още от Кроманьонеца, като тинейджерска комедия. Вижте ли как изглежда в момента. Боже мой. Ето го. Ама за роля ли? Това е за роля. Това е за роля. Той влиза в ролята на един човек, който е с изключително наднормено тегло, близо 270 и няколко килограма. По така базиране на някакви действителни случаи. Филмът е на Даран Аронофски. Сещате се Даран Аронофски. Няма какво да ви казвам. Черен лебед и някакви филми.
Да, също кичиста, но това ще бъде една от сензациите, които една продуцентска компания пуска тази година в Венеция. Се обещали, че ще го прожектират за първи път. Сюжета се разказва за един човек с наднормено тегло, който се опитва да се свърже с 17-годишната си дъщеря. Но ето, виждате, Брендан Фрейзър... Това не е ли с костюм, с грим? Не, само виждате, преди малко, ето сега, ако покажат пак снимките, ще го видите, той е на официално събитие. Там няма как да е с грим. Това, колкото чета, той не е дрял, но има и протези. Има и протези, разбира се. И сигурно той сега стане 200. Ние много пъти сме... Аз усещам някакви хора сега да скочат и да кажат това унижение към по-пълните хора. Защо? Казаха, че Аида не може да бъде боядисана в тъмен тен, каквато е етиопка в оригинала, а просто трябва едва ли не само чернокожи да го пеят. Истинска история на някакъв пълен човек. Да, няма значение. Да, смисъл, ако някой се прави на по-дебел, да, знаете какви са хората последно време. Точно, но това ще да кажа за сюжета, че по-скоро трябва да се обърне внимание. Този човек е седял у дома и се тъпчил с храна. Знаете, че това е един от капаните на депресията и дори е много добре, че се показва по такъв начин, защото това е, за съжаление, има страшно много такива случаи. Дори Мей Мъск, която с това се занимава като диетолог, и казва, че след раздяла се тъпчела с храна и е хубаво човек да обърне внимание на такива сигнали. Вижте, това е темата. Това, че има, съществуват такива хора. А каква е Криси темата? Нали съм го прочела? Точно не, това е. Той очевидно, че е напълнял поради тази причина, но сюжета, вероятно, търси друг. Сюжета е на съвсем друго място насочен, предполагам, а не за това как може да се изтървем и да изпуснем... Не бе, ние не говорим конкретно за филма. Не се разбрахме нещо в случая. Не говорим конкретно за този филм. А, за филма, я да чуя какъв е. Не бе, сюжет. Още не сте го разкрили сюжета. Нито една продуцентска компания няма да разкри изцяло сюжета. Но това, което казвате, че това е историята на един човек, който е с наднормено тегло, който живее в изолация и се опитва да се свърже с 17-годишната си дъщеря, с която евентуално... За развитието, за сърбата. Бил вкъщи, не излиза и се е тъпчил с храна. Но това е причината, може би, защото търчил дъщеря. Между другото, аз се припознавам в това, колкото и странно да ви изглежда, защото нали, в момента съм във форма, никога не съм бил кой знае колко пълен, но просто имам бърз метаболизъм. Аз в миналото, когато съм имал известни проблеми от интимен характер, най-вече на мен ми се е случило и съм бил способен да изям. Примерно минаваш през магазина, голяма една свинска пържова, пържени картофи, ей такава кутия, торта, вътре в пластмасът, кутия, чипс, начос, мога всичко това да го погълна и след това се мразя. На смисъл, без да ти е вкусно го правиш, така ли, Жоре? Ма ние трябва да се берем бегала, да се тъпчем и да станем дебели. Може целият панел, тогава ще направим съвременна версия на голямото плюска. Имаме си бебе, вече от някъде ти го замъкна, няма какво да... Трябва да гледаме очевидно филма и целият му сюжет. Аз е пак правя уточнението, че напълняването не винаги е резултат от тъпчене. Има и много тежки сериозни проблеми. Така че да не, нали, да не обобщаваме и да не казваме, че всички пълни хора просто много ядат. Но сега, аз искам да ви разкажа за един изключително интересен филм, документален, по Netflix се завъртя в сряда. И този филм се казва «Най-мразеният мъж в интернет». Честно казано, за мен беше интересно да прочета историята, тъй като никога не бях чувала за този човек. Този човек се казва Хънтър Мур и той в периода някъде 2013-2014 година прави един сайт, в който абсолютно всеки може да качва порнографски снимки, секс-снимки, непристойни снимки на хора, които... на най-различни хора. И на хора, които не са дали абсолютно никакво разрешение да се появяват там техните снимки. Леле. Този сайт съществува продължение на някъде 16 месеца. Срещу него започва едно преследване. В крайна сметка той е осъден през 2015 година на 2 години и половина затвор. Излежава до 2017. След това излиза и пише книга. Между другото, той е дал първоначално съгласие за участие в документалния филм, след което се е отказал. В момента на него са му деактивирани Twitter, все още има Instagram, въпреки че не го ползва, с някъде около 42 000 последователи. Но, защо разказвам цялата тази история? Защото осветлява един проблем, който започва да става все по-важен и съществен. И това е така наречената киберпрестъпност. Защото се появяват... Той, между другото, ползва хакери.
този Хантер Мур ползва хакери, за да проникат, примерно, Гала, в твоя било мейл, в там някакви снимки, на Жоро. Няма значение. Да. И тези хакери, ние много говорим за сериозен проблем, който атакува. Примерно, атакува база данни, сървъри на големи компании, на отделни хора. Говори се, че хакерски атаки се правят по време на избори. Тоест, киберпрестъпността ще се превърне във все по-голям проблем и колкото и да се правят опити тя да бъде парирана, това е ужасно трудно, защото, нали, те се делят черни, бели хакери, но във всички случаи просто проникването в данните, в личния свят и личния живот на хората става много голям. За мен много абсурдно и доказателство какъв лицемерен свят живеем. Сега да малко, може би, инфантилен пример, но как ако дължиш, да кажем, 15 стотинки на Софийска вода, ще ти щупя телефона, ти звънят. Да. А в същото време някой може да ти изтипоса най-интимните тайни в интернет и законодателство, доколкото знам, включително и на Запад, е много хлабаво и много трудно може да се свали това съдържание веднага и във всяка история, както има антигерой, има и герой. В тази се казва Шарлот Уолс, чиято дъщеря Кайла е качена в този сайт, само че не са познали жената, с която се габарка. Тази Шарлот се оказва известна журналистка, писателка, адвокатка и тя е тази, която се свърза с ФБР, в крайна сметка го събаря този. И искам да кажа за една практика, която е много опасна и се развива и в България. Има хакери, които примерно те атакуват по някакъв начин, като физическо лице или дори ако си компания. След което отиват при теб и казват, ние имаме специална фирма, компания, за да те защитим срещу кибератаки. Те те атакуват, за да те притеснят, за да те хакнат, след което ти предлагат да те застраховат срещу кибератаки. Ама аз точно това замислях. Да. Той човек, който прави това нещо, каква е, това е идеята? Какъв е смисъл на цялото това нещо, ако не да те изнудва след това, ще ти сваля снимката, но ми плати или не? Аз не знам дали е имало изнудване, може би и тук трябва да изгледаме филма, щото който се върти от сряда. Или става дума за ментален проблем, но във всички случаи... Това е малко като хлапето на Чарли Чаплин, което то трошеше прозорците, а Чарли вървеше. Да.